уважаеми зрители. Вие сте с предаването Хитове в мрежата. В края на седмицата. Свикнали сме да правим обзор на изминалата седмица. Само че на български терен, на политически терен, в българския парламент нищо ново. Безпътица. Безпътица, на която сме свидетели за пети път в днешния ден. Караха се, изобличаваха се, припомняха си, ругаха се, наричаха се, говориха на своите избиратели, говориха на своите опоненти. Нелогично поведение на хора, на които е гласувано доверие в българския парламент. За да потвърдят сякаш, че не са на мястото си. Казах го през седмицата в началото, че глупостта има няколко измерения и разделя хората на четири категории. На леваци, на умни, на бандити и на глупаци. Умни почти нямаше в заседанието на парламента. Прозира желание, има мнозинство. Това мнозинство иска статуквото да продължи. Да бавим, да протакаме, да се управлява както се управлява в момента, с това правителство, с този главен прокурор, с този изборен кодекс. Тоест, никаква промяна. А тези, които трябва да донесат промяната и се наричаха конструктивна опозиция, сякаш, говоря лявото и крайно дясното, мълчат и подкрепят статуквото. Сметки ли си правят, от групата на глупаците ли са, искат да станат част от бандитите ли в този парламент. Затова нека обърнем хода на предаването, да включим телефона и да ви попитам и вас, нашите зрители. Какво мислите за състоянието на това, което става в българския парламент? Защо няма политически лидери в истинския смисъл на думата? Защо българските политици, избрани и докопали се до власт, до политическа власт, не се държат като политици? Част от тях се държат като предприемачи. А за предприемача най-важна е печалбата. С икономическо мислене, само че не за благоденствие, не за водене на хората по път на тяхното благополучие, а за собствения си интерес. Ето имаме зрител веднага. Заповядайте, в ефир сте. Здравейте. Положението е такова, защото в тази държава няма държавници. И ако има някъде, те просто няма да бъдат допуснати до властта, за да могат всички тези, как да кажа, олигофрени, направо си кажа, тези олигофрени да продължават да се гъбаркат всеки ден с нас, да не правят да разновери и да искат ние да отидем да ги гласуваме за тях, да ги легитимираме и те, не да знам сега, дали толкова не осъзнават колко са жалки, колко са дребнави, колко са не знам какво. Вижте, дори да не, който да се избере за председател на Народното събрание, трябва да се отпучи този парламент да тръгне, да ще завърши, отделен въпрос. Ами ми кажете, те през това време, тъй вече, кажи вълчиво месец, като заседават, като нищо не решиха, те пак ще получават тези огромни заплати, които получават, пак ще тези пати ще получават болнощите, които имат там за партийна работа, която всъщност те си прибират за себе си. Не виждате ли, че 50%, ако погледнем така и прехвърлим един по един, всеки има някакво дружество. Дали е за електроенергия, продажба, покупка, дали ще има вест, дали ще има нещо друго. Те там да се насочили, за да кускат от тази държава колкото могат. И тях въобще не интересува този народ как живее, дали тази държава ще има или вече ще се закрие в края на краищата. Но лошото е, че това, което пише на парламента, те кога го четат, не знам как го разбират и дали въобще разбират. Аз имам чувство да казвам ви, тези са маутисти, тези са по-зле от аутисти, защото ние хора все пак разбират, независимо, че може да контактува така, както да кажа, биха искали. А тези са аутисти, седат един срещу себе си, приказват и месец едно и също нещо и пак също. Какво ви пречи, бе хора, избете един избете, независимо кой. Ако трябва да е куц, ако трябва да е сакат, стига да не е нен да си мълчи, защото, а и гугле, защото така се оказа, че там трябва само неми, глухи и сакати да бъдат, да не обиждам сакатите, които ние трябва да се съгласяваме с техните решения, ама тези решения не могат да вземат. Добре, как те осъзнават това, което направиха. Как бихте коментирали? Че е далеко и грозно
че точно лявото, лявото и дясното, лявото и дясното не искат да отпушат. Аз, честно казвам, още на миналите избори, когато беше за това парламентарно изявление, казах на ваша колежка, вика, вижте какво. Единственият начин е да не се гласува въобще, за да се отидат тези хора да видят, че тези урни са празни, че никой не ги иска. Па който да е правил на кажа, че те ще бъдат тучите олигофрени. Но поне да покажем, че 90% отложен народ не ги желая да бъдат там. Да не срамат тази държава и отложен народ. Не е решение това. Ето ги. Повече от 60% не гласуват. И какво се случва? Нищо не се случва. Българина обаче със своята народопсихология, ако за пети път вкъщи го посрещат и му сервират същата манджа, какво прави? Или си намира нов дом, т.е. бягат от България, или сменя жената. Как да ги сменим? Как да ги сменим, като и лявото, и дясното показаха в днешното заседание и в предишното, че не ги интересува парламента да заработи. Заразни се сякаш попълването на декларации и внушаването на другите, че те са виновни, че тяхната декларация трябва да бъде приета, а декларациите не са нищо друго, освен протакане на времето и борба за някакво влияние, изразяващо се в властови места. А има конкретни въпроси, които чакат България. Затова в следващите минути ще говорим за конкретното. Ще говорим за това, което има измерение и от което имаме страхове. Добър ден и добър е дошъл на Явор Куюмджиев в студиото. Енергиен експерт, завършил средното си образование във Високи МИТО в Чехия, след това ЧВУТ, Чешки високи учени техницки в Прага. Завършил след това и американският магистър бизнес администрации в технологичния институт на Рочестър. Как се казва? Рочестър, да. Депутат от БСП, заместник министър на енергетиката, генерален директор на Шкода, изявен и в медиите с верни и точни коментари по отношение на енергетиката. Айде да започнем с въпроса. Казват, че Тръмп спечели изборите в щатите с обещанието си да подреди и да промени енергетиката. Вярно ли е това? Може да се опита. Какво ще стане, ще видим. В крайна сметка, подреждането на енергетиката, в смисъла, който според мен влага Тръмп, противоречи на договорките от Киото, Париж и прочие за климатичните промени и вероятно ще срещне съпротива. А климатичните промени, аз не съм експерт, но забелязваме, че през последните години има периоди на много голями засушавания или на обилни наводнения, урагани, като онзи ден, кога в Северо-Западна България имало 130 км ветрове. Аз не знам, не съм климатолог, ама всичко това се случва. Добре, той вероятно обещава, че ще разработи подземните богатства на Съединените щати и ще замести енергийната зависимост на Европа от Русия, като достави газ, нефт и други полезни суровини на европейските страни. Точно това няма как да стане, ако се спазваха пазарни принципи, защото няма как газ, чиято себестойност е около 5 евро за кубичен, за 5 евро за 1000 кубични метра, който е руския газ на границата на Европейския съюз, да бъде заменен с газ, чиято себестойност е 60 евро на границата на Европейския съюз за 1000 кубични метра. Ама Европа си го причини, доказа го през последните две години, че го може. Причини си го и аз съм наистина изумен от това лицемерие, което е шизофренност, която се случва в цяла Европа. Всички гордо обявяваха и продължават да обявяват как са намалили зависимостта си от руски газ, което по един начин е правилно, защото директни газови договори между компании от Европейския съюз и Газпром намаляха като обем. Най-големите купувачи останаха Гърция, Унгария, доскоро Австрия.
Но всичкият този газ, който се води не руски, той пак е руски. Защото той влиза в Европейския съюз като турски газ, азербайджански, договори с казахстански компании, швейцарски. Знаем ли колко газ има в Швейцария? Нула. Той влиза от тръбата, която идва от Турция в България и се води швейцарски газ. Въобще много е шизоферна цялата ситуация. Тези дни още повече усложниха ситуацията за Европа, защото Джо Байден въведе допълнителни санкции върху последната банка, която беше включена към SWIFT. Става въпрос за Газпромбанк, през която минаваха плащанията за директни доставки на руски природен газ от европейските компании. Сега ще стане много интересно, защото ако някоя европейска банка си позволи да извърши превод към Газпромбанк за закупен от някоя европейска компания природен газ, ще попадне под американски санкции. Тоест, най-вероятно това няма да се случи. Което от друга страна ще доведе до появяване на, патагонски газ на турско-българската граница и до допълнително заобикание, защото без този газ Европа не може да оцелее. На практика се доказа през тези последни близо 3 години, откакто започна цялата тази патърдия. Има и едно емпирично доказателство, че през септември за пръв път, в септември тази година, за пръв път от началото на войната, руският газ беше на първо място по внос в Европейския съюз. Измести, отново измести норвежкия, който не е достатъчно, измести американския газ, катарския газ и прочее. И то с преки договори. Може би това беше причината американците да наложат допълнителни санкции, така че окончателно да отрежат директния достъп на руския газ до европейския пазар. Реално ли е искането през декември с 8% да се повиши цената на газа у нас? Да, е свързано с повишаването на цените на европейските пазари. Няма как да се избяга от това, защото, пак казвам, газ няма достатъчно. Едва зимата, цените се повишават, потреблението се повишава, цените растат нормално. Казахте пазарна, реално принцип. И пазарно. Вярно ли ще се правят графици за режим на тока у нас при евентуален недостиг? Чак да се правят графици, се съмнявам, защото не съм чувал и не вярвам, защото те няма как да знаят, ЕСО имам предвид и ЕРП-тата, няма как да знаят къде, ако няма ток, къде ще настане проблем. Защото то не е, като има недостиг, ти не можеш да знаеш точно кой трансформатор ще откаже, коя подстанция няма да сработи. Така че... Да, ама в момента имаме недостиг. Не, в момента нямаме недостиг. Шести блок не работи заради... Нямаме недостиг, защото внасяме ток от съседните държави. Но ако температурите станат много ниски и съседните държави не могат да се задоволяват собственото потребление, те ще ни откажат вноси. Тогава... За това говоря. Тъмното става все по-рано. Ток ще в 5 има... часа вече нямаме ток от... Вижте, така е. Той през зимния период, който е в момента, атмосферата е облачна и фотоволтаиците са много ниско в производството си в момента. Но има една простичка сметка. Ако зимното потребление на България е около 5500 мегавата мощности, ние тези мощности ги имаме. 2000 мегавата са в АЕЦа, който след няколко дена ще приключи плановия годишен ремонт, той пак ще влезе в мрежата. Имаме 1860 мегавата в ТЕЦ Марица Исток 2, още 600 мегавата имаме в американския ТЕЦ и още около 1000 мегавата в другите ТЕЦове, които не са свързани с господин Ковачки. Така че ние можем да си вържим баланса. Имайте преди, че ще почне снеговалежи, вецовете ще натрупат вода и те ще могат да произвеждат. Ние няма да изпаднем в такава криза, ако имаме такова потребление. Но ако не дай си Боже, стане както 2009 година, когато в продължение на 10 дни имаше температури от минус 18-20 градуса, тогава нашата система не издържа.
смисъл, тогава потреблението заради тези големи студове достигна... Но тук 7 000... за няколко дни нощните температури паднаха минус 5, не, минус 10 още градуса. Не, още не е проблем. Проблема е ако стане в някакъв по-продължителен срок и дневните температури да са минус 10-15 градуса, което беше ситуация 2009. Тогава потреблението в страната се дигна до 7300 мегавата, рекорд за последните над 20 години. И ние не можахме тогава да си произвеждаме електроенергия, започнахме да внасяме аварийно от Турция. Нещо от порядъка на 150 мегавата не ни достигаха и внасяхме аварийно от Турция на много високи цени. Но закрепи се тогава системата. Добре, нормално ли е България от износителна електроенергия да няма в перспектива за следващите 20, 30, 50 години решаването на основен, кардинален въпрос и за съществуването на индустрията, и за битови нужди, натиск за затваряне на мариците. Какво е вашето мнение за затварянето? Той един е тец вече не работи. Да, един е вече затвори. Но за изток 3. Тройката и двойката? Единицата и двойката. Единицата и двойката. Единицата най-вероятно тя ще затвори до година май месец, защото тогава изтича договора, срока на договора за преференциално изкупуване от американските собственици на централата. Ако те излезат на пазарен принцип, ще стане същото като с Марица Исток 3. В момента, на който на онези американци им свърши договора за преференциално изкупуване, те затвориха. И тези ще направят същото. И ще остане единствено държавната Марица Исток. Сега, по отношение на затварянето на тецовете, това е... няма как да бъде избегнато вече. То нямаше как да бъде избегнато по принцип, но можеше допреди 7-8 години, както поляците направиха, да се издействат удължение на срока на работа на тецовете до 2049 година. Можеше ние да го направим, ама никой от тогавашните управляващи даже не се изсети, но отидаха в Брюксел да го поискат. Ама и сегашните не се сещат за това? Не, то вече не може. Този въпрос... Просто да, ще трябва да се лишим от някакви средства, може би, от плана за устойчивост. Но то не е проблема в плана за... Защитата на труда и защитата на това, че ние имаме тая суровина. Единствената суровина, която имаме. Нямаме избор. В смисъл избора ние да излезем от Европейския съюз. Това е. До там е стигнал. Това е затворена за хлопната врата много от отдавна. Тогава можеше да се поиска удължаване на срока на експлоатацията по изключение. Но тази врата беше затворена, ако не ме лъжа паметта, 2018 година. Тогава всички държави членки на Европейския съюз си дадаха плановете кога ще си затворят тецовете. И ние дадахме план 2038, но то очевидно няма да бъде спазен. А това, което се случи и което направи служебното правителство преди две седмици, с някакъв, аз бих казал, измислен консорциум на Уестингхаус и Хюндай. От двама души, регистриран на 16 октомври, без яснота, кой стои зад него, кои банки, кои инвеститори, ето, това ще усилия. Това ще се изясни във времето. Добре, във времето кой ще го изясни, кой ще отговаря? В това време това служебно правителство ще си гледа внуците някъде по вилите или зад граница. Не вярвам. В смисъл, те сключиха договор с този консорциум, в смисъл АЕЦ Козлодуй нови мощности, сключи договор за 370 милиона евро, за които ще им плати, за да разработят детайлен инженерен, т.е. инженерен проект за изграждането на атомната централа. А между другото не е висока цена. Това е абсолютно нормална цена. Миналия път, когато правихме пак атомна централа и Белене имам предвид, тогава пак се платиха такива подобни пари, за да се изработи този проект. Този проект, като се изработи от членовете на консорциума, той ще даде ясна представа за сроковете за изпълнение и трябва да даде на инвеститора, демек на АЕЦ Козлодуй нови мощности, трябва да им даде и хармонограм. Какви процеси, колко време ще върват, най-малкото и най-важното ще даде яснота за цената. Както на строителството, така и евентуално за себестоимостта на цената на електроенергията, която ще произвежда тази АЕЦ. Така че всичко е в тук. Няма скрито никакви корупционни схеми или нещо, което не е ясно. Така се прави. В смисъл, направиха го правилно.
Сега, да обясним, може би, защо консорциум между Westinghouse и Hyundai. Westinghouse вече не може да строи атомни централи. Айде да сравним и защо чехите отхвърлиха Westinghouse. Чехите отхвърлиха Westinghouse, избраха директно Hyundai, защото те обявиха търг. За разлика от нас, ние не обявихме търг. Ние директно си сключихме договор с Westinghouse, без да се допитаме до някой друг, може ли да ни предложи атомни централи. Това го оставяме на страни, да кажем, политическо или геополитическо решение. Чехите направиха търг, в който се явиха Westinghouse, Фраматом, французите и въпросните корейци от Hyundai. Част от търга беше да може потенциалният строител да предостави на ЧЕС, който е инвеститора, детайлен проект, който ние сега те първо ще правиме, и с гарантирани срокове на изграждане и цена на строителството. Westinghouse не им дадаха цена и не им дадаха срокове. Просто пуснаха една гола оферта и чехите ги отстраниха. До преди две седмици или месец някъде. А ние приехме голата оферта на Westinghouse. Да. Сега тук е много интересно, защото аз това се опитах да кажа, че другата причина, защо чехите ги отхвърли, защото Westinghouse много отдавна не могат да строят атомни централи. Те имат един наистина хубав проект, AP1000, който е вече на 20 кусор години, но продължава да е проект за изграждане на атомна централа от поколение 3+. Тъй като те самите не могат да строят, загубили са тези умения и най-вече заради последната си издънка атомната централа Vogel в Джорджия, в Штатите, започнала изграждането и преди 1986 година. Миналата година включиха първия блок, тази година трябваше да включат втория, но още не са. Те, искам да кажа, че те го строиха 38 години. Това ли ни чака и нас? Надявам се, не, защото Westinghouse взеха поука от този колосален, епохален провал, защото цената там от оригиналните, не помня колко милиарда долара, нарасна до 32 милиарда долара за два блока и заради неустойки от възложители, от инвеститора, Westinghouse два пъти фалира. Първият път ги купиха Toshiba, сега при втория фалит ги купиха една канадска компания. Получайки се от този опит, по-челен... И какво ние се родихме с фалирала компания? Не, тя пак е капитализирана, новите собственици се грижат за нея. Пак казвам, те няма да строят. Westinghouse заради тези така успехи прие нова стратегия. Подписа глобални споразумения с две компании. Hyundai, едната, другата е американската компания, една от най-големите строителни компании в света, която се казва Bechtel. И в тези генерални глобални споразумения те предават технологията на, в нашия случай, на Hyundai. И Hyundai ще строи централа не по своята си технология, а по технологията на Westinghouse. Същото ще прави Bechtel, само че с пак с технологията на Westinghouse, само че в Полша. Добре, в преминалите избори, в предизборните програми на повечето партии, изключвам ГЕРБ и ПП, всички други присъстваше възстановяване строителството на Белене и използване на двата реактора. Мога да ги изброя и тези, които са в парламента и доста, които останаха извън парламента, определяха като бъдеще, като перспективно, като спасение на българската енергетика довършването на Белене. И са прави, защото чисто технически няма абсолютно никакъв проблем да започне още утре строителството. Условно утре, в смисъл ще трябва някакви подготвителни работи, които могат да тъкат и една година. Но след като се започне до 6-7 години ще бъде готово. Защото всичко е на лице. За изграждането на атомна централа обикновено са необходими около 20 години от взимането на решение до въвеждането в експлоатация. Първите десетина години отиват за документация, администрация. Това са колосален обем документи, това са оценка за въздействие на околната среда, разрешително за строеж. Един от най-забавните документи, който трябва Централа в Европейския съюз да получи, е одобрението на агенция към Европейската комисия, която се нарича Евроатом. В тази агенция Евроатом членува всичките страни членки и там се взима разрешение от Евроатом да строиш атомна централа с пълно единодушие.
Аз си спомням как взехме, въпреки огромната съпротива на Австрия през 2007 година, разрешение от тях за Белене. Белене го има. Белене извървял всичкия този път и има одобрена строителна площадка, има одобрен проект, има разрешително за строеж, има всичко. Тоест, тези първите 10 години са минали. И от тук нататък... И два реактора платени. И два реактора платени, оборудването към тях на 90% платено и доставено. Остават не много неща да се довършат, в смисъл може много лесно да стане. Докато Козлодуй 7 и 8, те са в начална фаза. Те преди 2 години, ако не ме лъжа паметта, или 3, извадиха един от първите документи е одобряване на площадка. Те дефинираха един парцел земя, там вътре в Козлодуй, и почнаха лицензиране на площадка, ама за един блок. Седми блок. Част от лицензията, между другото, когато подаваш към Агенцията за ядрено регулиране, с много сложна документация, АЯР накрая одобрява и лицензира площадката. Това процес 2 години. Само това. Другите процеси могат да върват паралелно, ама без одобрена площадка нищо не може да се случи. Част от тази документация с каква технология ще бъде този въпросния блок. Те имат разрешение лицензирана площадка за един блок, седми, ама с технология ВВР. Тоест, те 2 години ги забравяме и започваме от начало, защото сега те трябва да попълнат нов комплект документи, да съберат всичко, да го дадат на АЯР за два блока с технология АП-1000. Тоест, ние сме още по-назад. По тая логика, това, което някои умни глави казаха, че 1932-1933 година ще влязат в експлоатация двата блока, е просто смехотворно. Те до 1932-1933 година, ако са събрали документите и да са стигнали до разрешително за строеж, трябва да бъдат много-много щастливи. Значи след 40-та година? Там някъде го виждам. Реално. Което не е проблем много голям, защото Козлодуй 5 и 6 блок имат условни лицензии до 1947-1949 година съответно. Ако им бъде продължен лиценза? Та има издаден за 30 години преди 10-на години, но трябва на всеки 10 години да бъде обновяван след доста по-лека проверка, отколкото беше тази през 17-та и 19-та година, когато им изтече 30 годишния гаранционен в кавички срок, трябваше да се направят много сложни изследвания от производителя на реактора, парогенератори и така нататък, които да удостоверят, че техните съоръжения могат да работят още 30 години. Те го направиха и така, че до 47-49 година ще работи Козлодуй, но там нататък сигурно не. Оправданието, защо страната ни се отказва сама на няколко пъти, 3-4 пъти, ще строим Белене, няма да го строим, ще продаваме реакторите на украинците, няма да ги продаваме. Ама ние един реактор продадахме. Цялата история е много смешна, тя започва в 86-та година. Тогава започва изграждането на площадката. Тя самата площадка, то не е като да строиш къща, да заравниш парцела, да изкопаеш евентуално мазе и да сложиш една плоча. Самата площадка е изключително сложно инженерно съоръжение, защото си представете две футболни игрища, защото горе-долу толкова е голяма площадката, която стои, ако не се лъжа, върху 74 железобетонни стълбове, някои от които са по 100 метра забити в земята, за да се свържат с една огромна гранитна маса, която е отдолу, така че да се преодолеят евентуалните заплахи от земетресения. И това цялото нещо е изграждано години. То си е там. То го има. Сега тук на Козлодуй те първо ще трябва да се прави площадка, пък после да се строи отгоре върху нея. Смешно е за 10 години да стане. Но мисълта ми е, че 86-та година се прави... Но само защото технологията е ВВР и е руска, само за това ли е упоритостта и съпротивата? Аз това не мога да го разбера, защо я има тази съпротива и защо никой не можа да отиде при Вашингтон и да каже, ай, господа, дайте да си направим Белене, защото то ни е необходимо, имаме всички дадености. Ама ще направим и Козлодуй 7 и 8, защото нас и двете централи ни трябват за бъдеще. Както в началото започна разговора ни, какво е бъдещето. Е, това е бъдещето. Това трябва да е българската стратегия за енергетиката. А нас задължително ни трябва 4 блока атоми. Но, да, ама ето, казахте го, липсва ни стратегия за енергетиката. Те предпоследното служебно правителство пусна една стратегия за обсъждане, ама те служебни правителства, никой не му обръща внимание сериозно. Да, хоризонта е много къс, или е до следващите избори, или е до
една година, две години, колкото би издържало едно редовно правителство в тази политическа установка. Аз съм песимист, че ще направят правителство, но това е друга тема. Аз се върна беше, защото това е наистина интересна история. Ние сме единствената държава в света, която изнася реактори без да ги произвежда. Защото през 90-те години, до 92-та година, когато правителството на Луканов спира строежа на Белене, са доставени на площадката оборудване, примерно 80% от оборудването за един блок, включително един реактор, който е между другото е произведен в Шкода. Не е в този, който се товари на шлеп по да, Дунава да, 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 и беше разтоварен. Тя ще е най-епична история края на 80-те години, как реактора пътува по Дунава. Целият дипломатически корпус се занимаваше с това, точно, как да качи и да изпрати точно, по Дунава реактора. Точно така беше, да. И ние тогава бяхме в Чехия, нали, вие като представител на някакъв вестник, беше Бета, не си спомням. Директор бях на културно-информационния център. А, точно така. Извинявам се за грешката. На работа. Преди това, така че цялата одисея ми е ясна. Баща ми, бях докторант. Баща ми се занимаваше и той усилен точно с тази... А този го продадохме, чешкия. Аз това казвам. Продадахме го на руснаците, когато прекратихме този проект за Белене. Руснаците си го купиха от нас за цялото оборудване, което си харесаха. Те си харесаха това ни трябва. Взеха си ги, закараха си ги. Този реактор в момента весело си работи в Калининградската атомна централа. Те си го инсталираха и си работи. Работи и турския реактор, руски. Още не е тръгнал. Не. Трябваше да тръгне тази година, но имаха много голям проблем, че Siemens им отказаха проектирано и заплатено авансово оборудване, не им го доставиха. Германското правителство им забрани. Та руснаците трябваше спешно, разбирате, в атомната енергетика, спешно в рамките на няколко месеца, това е супер спешно, да намерят заместител и намериха подобно оборудване в Китай, но докато се произведе, докато се достави и се забави с около една година пускането на първия блок. Това ли е проблема? Той също е национален проблем, проблем на енергетиката. Павел Чаира говорят за завод за батерии. Имаме най-голямата батерия на Балканите, а може би и в Европа. Втората най-голяма можем... в Европа. Втората най-голяма в Европа. Да. И не можем да я пуснем, не можем да я ползваме. Ами това е също типичен пример за безхаберие. Защото Павел Чаира е уникално съоръжение, като него има само още две в света. И то е с много голяма мощност и в помпен, помпен акумулатор, и в режим на производство на ток. И по указанията на Тошиба, които са започнали, които са го изградили в края на 80-те, началото на 90-те години, на всеки 10 години трябва да се прави инспекция и поддръжка на тези съоръжения и то от Тошиба, защото няма кой друг. Нашите обувци са пропуснали една от тези инспекции, защото или са нямали пари, или някой е бил безхаберен и просто не са ги викнали японците, за да си инспектират оборудването. И се получава, че те един цял цикъл от поддръжка изтърван. И 20 години това чудо работи, което е супер сложна техника, работи без да се знае какво се случва вътре. Следващата колосална глупост е, когато обявяват търг, тошибаите казват, ние в търг няма участваме, това си е наше оборудване. И те вместо да направят някакво изключение, дават на една румънска фирма, която взима за поддоставчик една австрийска фирма, да пипат тези съоръжения, от които нищо не разбират. И се стигна до тук. Сега, доколкото разбирам, Тошиба отново отказва да участва в търгове, но ако те не дойдат да... каквито и пари да поискат, трябва да им бъдат платени, трябва да се намери някакъв начин. Както можаха да купат атомна централа без търг, те на практика това направиха с решение на парламента. Да вземат едно решение на парламента, да дадат на Тошиба ремонта на ПАВЕЦ Чаира без търг. Друго решение няма. А иначе е замразен. Никой нищо не прави. Ами опитват се да ремонтират от четирите агрегата. Доколкото знам, единия, първи и четвърти могат да бъдат евентуално ремонтирани, но втори и трети трябва да бъдат задължително подменени. Което, пак казвам, няма кой друг да го направи, освен Тошиба. Може би някакви китайците могат, ама аз това не го знам. Това, което плаши българите, свободното излизане на пазарни цени за домакинствата на електроенергията, определено за сега на 1 януари 26-та година. Въпреки, че се появиха... Ще го отлагаме ли още?
Според мен... Колко пъти ще дигне цената това? А, не, не мога да това е... Ако знам отговор на този въпрос, утре други ден ще спечеля няколко милиона евро. Ако знам каква е цената на тока на 1 януари 26 година, повярвайте ми, всички, който не знае, ще стане много-много богат. Никой не знае каква ще бъде цената на 1 януари 26 година. Но там е по-важен принципа и после ще ви обясня защо според мен ще го отложат. Защото не са готови. Което обаче ще доведе до санкции от Европейската комисия. Че на 1 януари 26 година, от 1 януари, ние ще трябва всеки от нас като граждани да се сключи договор с търговец на ток. Ние към момента имаме договори с търговци на ток, които са част от холдингите на ЕРП-тата. И ние може да станем към този търговец. Никой не ни принуждава да се местим при друг търговец. Този, който хич не му се занимава, не разбира, просто си оставя, примерно както е в района на Западна България, Electrohold Sales, това е търговецът нашия, който ние сега имаме договор. Някой, ако иска, може да се ориентира към други търговци. Това, което според мен ще се случи, защото съм го виждал в много други държави, още от средата на другата година, може би по-рано, ще се появят агресивни търговски компании, които ще ни предлагат какво ли не, за да ни вземат като клиенти за себе си. Ще има такива, които ще ни предлагат фиксирана цена за някакъв определен период от време. Една, две, три, пет години. Ще има такива, които ще ни предлагат да играят вместо нас на борсата и ние да заплащаме часово потребление. Примерно, ако през деня цената е нула, няма да плащаме нищо за това потребление, което е през деня. Тогава хората може би ще си променят и навиците на потребление. Сега сме свикнали да перем, да готвим след 10 часа заради нощната тарифа, ама като не изчезе нощна тарифа, ще готвиме по обяд, защото тогава цената ще бъде нулева или много ниска най-вероятно. И а така... дупката в фонд енергийна сигурност, откъде ще се попълни? Държавата непрекъснато ограбва печалбата, вместо да се инвестира в енергийни мощности. До кога може да се прави това? Сега беше направено пак. Според цената на тока, индустриалния капитал се наложи, мисля, че на... От 180 лева нагоре доплащат държавата от печалбата на енергийните. Ама то не е точно така. Те взимат заеми. То не е точно така. Дотации или компенсации за бизнеса се плащат от фонда сигурност на електроенергийната система, не от държавата. Там в него този фонд има два основни източника на приходи. Ама нали казахте, че фонда ще попълваме с дупката, която се е отворила. Аз някъде го видях. 520 значи, милиона лева. Значи приходи, компенсациите до края на 24-та година малко над 200 милиона лева. А фонда очаква приходи около 160 милиона лева. Това е само по това, това, е само по това перо. Иначе, пак да кажа, фонда си получава парите от два източника. Единият източник е 5% такса върху от всички производители на електроенергията в България. Ако оборотът ти е 100 лева този месец, ти даш 5 лева на фонда. Другият източник на приходи е от продажбата на въглеродни емисии. Държавата ни получава определено количество въглеродни емисии, които ни се полагат по различните регламенти и фонда ги получава и ги продава на международните пазари. И от това му е други източник на приходи. Разходите обаче му са вменяват все повече и повече разходи. Първият най-стар, защо възникна фонда преди 12 години, защото през него се компенсират цените на договорите на ВЕИ-тата, включени в 2008-2012 година. Тези договори бяха 20 годишни с преференциални цени на изкупуване на всичката произведена електроенергия. Някои от тези договори са за 800 лева за мегават час. Второто, което му беше вменено, е през него се плащаха компенсациите на американските ТЕЦ-ове. Айде, един американски ТЕЦ отпадна, ама другия остава да виси върху фонда. На трето място му вмениха сега да плаща на бизнеса компенсациите. И то колкото и той, той фонд не е безкраен. Имайте предвид, че в и двата източника на прихода намаляха, защото общото производство на електроенергия в страната падна
2024 година, а цените на въглеродния двуокис от 100 евро станаха 65. Тоест там се появи 35% дупка в приходите на фона на вменени повече отговорности. И на фона на това, че Асен Василев отне 800 милиона лева от фонда, когато беше министър на финансите, ако не го беше направил, нямаше да има проблеми. Обикновено тези взимания, уж времени, от фондовете, така беше и от здравната каса на предишния министър на финансите. Да, Симеон Дянков. Той... Така беше и от, може би, още съществува от Сребърния фонд. Да. Ето го казвате и от енергийния. Добре, ако трябва да отговорим на въпроса, а вашите компетенции сигурно подсказват отговора, светло и топло или тъмно и студено ни чака следващите месеци? Светло и топло. Въпросът е на каква цена. Но за гражданите, тази, която е така или иначе регулирана поне до 1 януари 26 година, за бизнеса 180 лева на мегават час, от аз останалото ще го плаща държавата. Сакът няма пари във фонда, ще бръкнат бюджета. Бюджета сме само, пак ние ще си го платим на финала, защото няма безплатен обяд. Но аз не очаквам, пак казвам, освен ако няма продължение на, например, 10 дни много жестоки студове, не би трябвало да има проблем. Реално ще се балансира. Да се молим на климата да ни пощади. Да, да. Ама сушата не ни пощади. За това, че си унищожихме напоителните системи, за това, че не възстановихме язовирите. Така е. За това, че водоснабдяването е с 60% загуби по мрежата. Всичко това е вярно. И въпреки милиардите наляти в тези системи от Европейската комисия, положението не се е променило драматично. И последен въпрос, аз благодаря за конкретните отговори на Явор Куюмджиев. Има ли перспектива 51-ви парламент да излъчи правителство? Аз съм много скептичен, като гледам как са се фанали за гушите и как се наричат един друг. Няма как да стане това. За да има някакво правителство, трябва да се бъдат поне три партии, които се ненавиждат. Или четири, които се ненавиждат, ама по-малко. И как ще стане? Аз не го виждам. Тоест, безпътицата, с която започнахме предаването, продължава? Очевидно да. В смисъл, 8 избори на пролет. Гоним на рекорда на Италия от 70-те години. Аз там не помня колко бяха, ама както казва един приятел, сегашен депутат, ние станахме по-зле от сезонни работници в Гърция. Те поне работят по 6 месеца, а ние по 3-4. Благодаря. Благодаря за днешното гостуване. Ще търсим и други експертни отговори, за да сме наясно какво ни чака и можем ли да повлияем на това, което ни чака. За другото, за душата, за културата, за науката ще говорим след 15 минути. До скоро!